Ама да. Направо да. И архитектурата е малко по-различна, защото имат по няколко реда от тая верига, която се вижда отгоре върху арките. Интересното е, че тук го има навсякъде. Също така, кулите и антените все още поне тук не са премахнати. Бах ти пишния кадър. Даже не иска да го направя така, обаче стана. Какво? Шура, това е направо покъртително. Какво бас, това са ей такова с тия проводници отстрани, която всяка една от тях е свързана с антена и минава надолу и се канализира към самата сграда. Такава не съм виждал сега. Че филма! Това е направо феноменално. Не сега ще закарам по-близко. Камерата просто бледне. Това е огромно е. Това е 2 пъти по-високо от Уестминстърското абатство. И също така доближава височината на големия Бен. Но красотата на изпълнението е, че тук нито една антена не е премахната. Да не говорим, че самата основна кула, която смятам да замеря после, е златното сечение. Това е 1 отстрани, тази страна е 1 на 1,618,03. Също така перфектният момент, имам перфектния пример да ви покажа как всъщност трябва да изглеждат така наречените замъци с антените и как изглеждат като са премахнати. Това е много красиво, хора. Това е мъст. Ако още някой се съмнява в уменията на стария свят, искам да дадете на пауза всеки един кадър и да замерите симетрията. Като имате предвид, че това нещо не се знае колко години. Дърпаме малко назад. Това е дясната малка врата, в който има прекрасен прозорец и ярка. Това е нещо, което не съм виждал. Също така вече знам какво и как е премахнато и откъде е премахнато на Сейнт Панкрас. Горе има някакъв надпис, който е избледнял. Ще се опитам да го заснима. Не стига, че така нареченото абатство е толкова красиво, то е заобградено с още оцелели сгради. Кой ще ви покажа след малко, като падне още малко слънцето. А сега искам да ви покажа как, като тръгнах насам, за да ви покажа страната, и вървя и се обръщам наляво и вижте какво има. Това място може би е оцеляло заради котловината, в която се намира, е оцеляло толкова добре. Отново нивото на детайл е завидно на Лондон. Сега, как да разберем дали са премахнати кулите от една сграда на Стария свят? Така, както виждате горе, исках да са вдъхновя само от гледката набързо. Обърнете внимание какво представлява колоната с антена, така както може да я видите е там горе. На практика ние сме свикнали да ги гледаме до там догоре, където са... какво беше? Там е било защитна стена за стрелците да моля стрелят. Навсякъде, където видите сграда, където има такива, няма кули, това е генератор, който е безувреден. Е интересно. Какво са направили тук, за да не функционира? Не съм влизал вътре. Утре има неделна служба, мога да се направя на християнин да вляза. Едно от най-интересните неща, които също обърнах внимание на фасадата, е, че тези неща отстрани са стълби.
Е това, което виждате. Това е стълба, това също е стълба. И е олицетворено с как хора и ангели се изкачват нагоре, като само една единица слиза надолу. Ето тази. И отива нагоре към кулата. Изработката е един път. Уестминстърското абатство е хубаво, детайлно, но това е по-добро. Това е много по-добро.